Киберсигурност и дигитална култура. Първото по рода си проучване по темата е факт. То е дело на изследователски център Тренд, а възложител е Съюза за стопанска инициатива. Данните, техните причини, техните последици ще коментираме сега с новоизбрания председател на Съюза за стопанска инициатива Кузман Илиев, както и с експерта по киберсигурност, председател на Българска асоциация по киберсигурност Светлин Илиев. Здравейте, господа! Здравейте, добро утро! Поздравления и за поста ви. Да започнем с основния въпрос, защо е толкова важно именно бизнеса да повдига тази тема, да работи по тази тема, дори когато говорим за дигиталната сигурност и дигиталната култура на хората на общо основание в личния им живот, а не само в корпоративния им живот, господин Илиев? Защото така наречения бизнес, всъщност това са хората на терен, които създават богатството на един народ. То се разпределя през политиката. Това са хората, които всеки ден виждат проблемите в очите. И сега ние с вас сме в едно, така, като съвременници на едно много сложно време, в което си говорим вече за енергийна сигурност, за хранителна сигурност. Сега вече трябва да говорим и за дигитална и киберсигурност, защото това са невралгични системи, без които, ако те не са добре обезпечени, трябва да ви кажа, че и бизнеса, и държавите ще имат сериозни проблеми. Това е логиката и така и трябва да бъде, за да се направят някакви законодателни промени в един момент, за да се стигне до някакви реални решения. Трябва отдолу да се пита първо обществото дали то е готово, дали разбира проблемите. Тук Светлин ще каже малко повече за самото изследване, но така българин има здрава интуиция, че не знае много за киберсигурността. Това трябва да се промени и в същото време прави впечатление така, че няма добра комуникация, поне за момента, между институции, бизнес и гражданско общество. Нещо, което ние се опитваме с това изследване да променим и да почне дебата. 64% от българите се чувстват неосведомени по въпросите на киберсигурността. Колегите след секунди ще заредят и конкретните резултати на изследователски център Тренд, но Светлин Илиев, причините за това са дълбоки. Как обаче да започне да се променя тази тенденция? Кои са институциите, които са пряко отговорни за това? Тук е важно да отбележим, че институциите имат важна роля, но тя е ограничена. Киберсигурността в този аспект на лична киберсигурност е отговорност на всеки един индивид. Ние трябва да поемем отговорност както за своята физическа сигурност в реалния живот, така и за своята киберсигурност. На следващо място обаче би било добре този важен въпрос, защото вижте, както и Кузман каза, ние в 2023 година вече работим в един друг тип икономика. Икономика базирана на знанието, модерна икономика, цифрова икономика. Ние трябва да знаем какви са опасностите, какви са възможностите също така. И би било добре тези елементи на киберсигурност, на киберхигиена да бъдат по-силно застъпени в образователните програми на Министерство на образованието, но и в фирмената култура. Защото да, индивида работи с интернет, с телефони, с компютри в личния си живот, но основните заплахи са и на работното място. Колко често всъщност са тези грешки, от които компаниите търпят щети и загуби, са дело именно на чисто човешкия фактор и на дигиталната култура на, така да се каже, на служителя? Има един стар постулат в киберсигурността и той гласи, че колкото и високи стени да издигнете, винаги има един нека да го наречем за българския вариант, Петър, който ще натисне грешния бутон. Точна статистика по този въпрос за България, за съжаление, няма, но процентите са ориентировъчно между 90 и 95 от всички пробиви киберинциденти се дължат именно на човешка грешка. И тук нека да стане ясно, че не говорим за високи технически познания, които човек следва да притежава, а говорим за базови знания, които в нашата сфера се наричат киберхигиена. Изостават ли фирмите у нас на тема киберзащита цялостно? Вижте, първо малко по-макро, ако го погледнем, ние имаме конкурентно предимство тук. Сравнително. Просто някак си отдавани се като народ. Имаме добри IT специалисти. Това нещо трябва да се развива и на ниво държава, защото ние бомби ядрени не можем да правим. И слава Богу, ние можем обаче да сме много напред в киберсигурността, в шпионажа, да парираме корпоративния шпионаж, който вече ще става все по-силно застъпен. На микроравнище нашите фирми, ако трябва да се направи една генерална оценка, може би не са напълно подготвени в цялост. Това разбира се поради липса на ресурс. То има отношение така и към състоянието на икономиката. Нещата са изключително свързани, но с идеи, които се развиват конкретни неща, както примерно хъба тук цифровия, се дава възможност на фирмите, тъй като
точно това Съюза за стопанска инициатива се опитва да направи българските фирми да имат къде да почукат, на коя врата да почукат, да разберат повече за киберсигурността, да си обучат служителите и да почнат да диагностицират проблемите. Защото няма как да решим един проблем, ако не знаем, че съществува. Има много български фирми, които не знаят, че има проблем, до мига, в който някой не им смени айбана на сметката, вмъквайки се в комуникацията и те не пратят парите някъде в Африка. До този момент те не знаят, че има проблем. Когато осъзнаят, че има проблем, че има възможност за решение и то се предлага именно в едно такова многоходово отиграване между хъба, институциите, фирмите, медиите, те ще започнат вече да мислят за проблема по-сериозно и да взимат така. Може би да погледнем и към това, което виждат зрителите в момента на своите екрани. Към кого бихте се обърнали в случай на киберпрестъпление спрямо вас? Отговорните институции е 34% отговор. Забележете, приятел, познате 30%. Трябва ли из основи да променим наистина разсъждението си по темата? И нещо друго, понеже по-рано споменахте интуицията, вътрешната, която има народът ни. Обаче тази интуиция води към друго притеснение от това, че повече дигитална сигурност означава повече следене и повече мониторинг. Много е търъг баланс. Като гражданско общество и като фирми, ние трябва да парираме политическия нагон да се използват технологиите във вреда, защото и това е големия риск, примерно за валутите, които централните банки могат да направят в дигитална среда, всички транзакции да ти се следят, да речем. Умните градове да виждат всяка една секунда къде си или примерно да ти следят въглеродния отпечатък. Но това е злоупотреба с технологиите. В същото време технологиите могат да направят една технологична медицина, която да лекува хора, които са откъснати в най-затънтените кътчета на България, с едно натискане на копчето, ние да следим тяхното състояние. Или наистина да се правят операции от невероятни разстояния, които да спасяват човешки животи. Така че тук пак бизнесът трябва да следи политическата злоупотреба да не отиде твърде далеч. Прав сте за този риск. Ако погледнем нещата, така има определени групи, които са много сериозно запознати и по-рано засегнахме темата, т.е. има разлом между нормалните хора, между тези, които са професионалисти в сферата. Как това да бъде преодоляно? Как наистина все повече да бъдат приобщени поне към една средна класа на дигитално информирани хора? Благодаря за правилната дефиниция. Това цифрово неравенство, както има икономически неравенства, така има и цифрови неравенства, наистина огромна заплаха. Новата икономика, новите реалности изискват определени умения, тези в цифрова среда, а тази цифрова среда носи и своите рискове. Как да се преодолее с диалог, с обучение, с говорене. Тук Кузман засегна една тема, която е за партньорство между институциите, между държавата, между академичните среди. Това е начинът. Искам да споделя, че ние от Българска асоциация по киберсигурност, партньорство с Съюза за стопанска инициатива, може би осъществихме първото такова партньорство с Европейската комисия и създадохме цифров иновационен хъб Тракия, който оперира вече в Пловдив, скоро и в цялата страна, където компаниите могат да дойдат, да почукат и да кажат: ние имаме нужда, ние имаме проблем, ние искаме да се обучиме. Тук говорим също много институции чукат на нашата врата. И то доста сериозни министерства. Разбира се, не мога да споделя сега с вас кои са те, но общини, министерства. Споделянето на проблеми на информация в киберсигурността е фундамент и наистина приканвам всеки, който има нужда от такава помощ, има нужда от обучение, има нужда от тестване на своите системи, на своя персонал, да ни потърси. Понеже много ми хареса дефиницията за цифрови неравенства и тук моментално за въпрос към Кузман Илиев. Ако икономическите неравенства не трябва да ги лекуваме централизирано, ако са естествен продукт на системата, то тогава за цифровите неравенства какво да кажем? И за тях ли само трябва да се подложат правилните условия и те да започнат самолечение? А иначе как? Няма друг вариант. Неравенствата сами по себе си не са нещо лошо, ако не са насилствено създадени. Когато ние създадем добри условия, има такъв тип хъбове, има такъв тип инициативи, вие дигате топката, че има проблем и започнем това нещо да го интегрираме повече в самото образование, когато хората наистина осъзнаят, че живеем в една дигитална ера, в която с едно натискане на копчето ти може да си де-факто остракиран от обществото, да не можеш да влизаш в мола след години, да не можеш да ползваш аптека, банкова система. Ти почваш да си казваш, това очевидно е важно. Както ви казах преди малко, докъде да се простира то, но и каква е моята грамотност, какъв е моят достъп до информация, откъде аз мога да почерпя тази достоверна информация, така че аз да съм готов. Да ви кажа, и за здравето, и за парите ни, и за киберсигурността ни, отговорни сме си ние, както и Светли в началото каза. А ние сами обаче не можем нищо да направим, ако нямаме партньори. В този смисъл идеята, че се създава такъв тип клъстери, че се говори за това, че се вдига проблема така
високо на общественото внимание влиза в фокуса, е нещо много хубаво. И за финал още една изключително важна тема, тя е именно защитата на личните данни, това, което предоставяме в интернет. Сега ще видим и още една графика по темата. Случва ли ви се или не ви се случва да споделяте в интернет лична информация и прочие. Виждаме 41%, съвсем логичен отговор. И тук как в цялата тема, и това за финал Светлин Илиев, как се преплита тук и защитата на личните данни, за които преди години много говорихме и покрай GDPR. Аз бих допълнил въпроса дали споделят личните данни с... знаете ли с кого ги споделяте? Не знаем в дигиталното пространство. Това е отговор на въпроса. Ако вие споделяте и сте напълно убедени, имате тази култура, да може да проверите, да сте сигурни с кого ги споделяте, риска се минимизира. Пълна сигурност няма. 100% сигурност няма нито в физическия свят, нито в киберсигурността. Но, пак казваме, първата стъпка е образованието, обучението. Когато хората са сами добре подготвени, за да могат да идентифицират тези малки решения, да идентифицират риска във всички малки решения, които взимат на ежедневна база в онлайн пространство, смятам, че ние като общество ще сме си свършили работа. Рисковете са огромни, но единственото решение и хапчето срещу това нещо е знанието. И образованието по същество следва от тук да кажем също. Благодаря ви много. Кузман Илиев и Светлин Илиев. Така приключваме тази тема.